кажем пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Взимате пясъка. И какво да правите? Просто... просто пускате пясъка с всичкия. И хоп, всичко е преценено. Точно на време. Само че има гаден сноу, сняг, който пречи. Така, и е, така стигате до тук. Сега ще се върна обаче, защото няма никакъв смисъл да идвам. Нека просто си направя така. Окей, сега ако се чуете защо няма смисъл да идвам тук, това е поради проста причина, че нямам кофа за да събера водата. О, вече тия ги фаща такова снега, добре. Сега нека изпечеме малко айран, но първо нека го съберем, разбира се. Ето айрана, оп. Събираме. Това сигурно вече е във втория епизод, който го гледате. Не съм сигурен. Друго интересно, вълна. Защо съм направил вълна? Е, елементарно, за да мога да преспите вечерта. Но в случая не ми трябва, няма нещо, което да ми сплаши, кой знае колко. Добре. Това е окей. Така. Виждате, че сме направили вече доста стакове от дърт, което е добре. Да си направим и легло, ще преспим. И ще видим. Така, луден план, кубе. Имаме достатъчно. Легло, вечно задавания въпрос преди време. Как се прави легло в Майнкрафт? Много е трудно. Виждате как се прави. 3 на 3 и сме готови. Ето го нашето легло. Оп, готови сме. И сега да видим. Готово. Нищо не се е подсакало, вече е ден в играта, не вали сняг, нито нищо. Така. Окей, но има спалнати гадини навсякъде. Окей, нека само набързо използваме едно дърво, за да изпечем друго дърво. Това е доста интересна техника. Изпичаме едно дърво, изпичаме друго дърво, след което с това дърво изпичаме още 6 дърво, че даже повече. Имаме мелан, ако го еднем мога да го използваме. Също така, ето там, това не е точно дънжето, това е за мобове, спамват се и ги трепате с сорт, между другото. Това ми напомня си направи меч, но нямам стон. Окей. Нека отидем сега към друг остров. Добре, отиваме към друг остров сега. Ето го. Път. Давай. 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 И тук си спомням, че яка хранилка съм сложил. Много охранване става тук. Гледайте за какво става въпрос. Толкова много неща, че няма накъде. Да, малко айтеми и торчове, точно така. Това е хранилка, така му викам аз, защото наистина е за охранване. Вижте колко много кола има. Вероятно сте гледали с парко епизодите, но той прави много малко, както виждате аз правя повече епизоди. Това преди проста причина, че просто съм релиснал мапа, искам да ви покажа, че е доста добър. Така. Окей. Готови сме. Тук това е доста трудно за събиране, но
пак ще го съберем. Виждате колко много кол има вече. Месива пара. Ето виждате. Сега стизането там долу ще ви покажа как се прави. Това е... Може би някой от вас не усетят, но... Аз съм го измислил. Не случайно съм го направил, спокойно няма да умрете. Значи не е нужно да оцелвате там водата или леда, който се е замразил както винаги. Окей. Сега... Ето да, господа. Сега ще продължим пътя. Сега ще съберем малко коблстон. То коблстон, стон няма значение, чупиме стон и се получава коблстон, така че голяма работа. Тук имаше чест или на друг коблстон. Да, тук беше, ето го. Кейк, диамант, лава. Сноу. И спонч. Спонч, главната идея, която трябва да се стремим към нея. Спонжа, в принцип, в играта не мога да намерите никъде. Не може нищо да правите с него, няма никакъв смисъл от него. И затова съм го сложил спонжа. Та идеята е да съберете възможно най-много спонч. Също не знам точно колко съм слагал. Слагал съм рандом на различни места, различно спонч съм слагал. Така че спокойно. Добре. Това за сега са нашите всички айтеми, да, точно така. Ще отидем до първоначалния остров, да си оставим нещата. И след 1-2 минута спираме с тези епизоди и ще продължим след определено време, не знам колко време. Така, сега нека оставим кейка. Да, просто за фан сложен, задължително това, с много не ни трябва. Сноубол въобще не ни трябва. Сент ни трябва. Лава ще видите за какво може да ни потрябва. Вероятно повечето от вас се досещат вече за какво ни трябва. И сега... Значи... Е така си ги слагам нещата. Спокойно знам, че не ги слагам в чест. Просто ги подготвям. Окей. Излизаме надолу. И също така ще добавя readme файл. Видите, че има безкрайна, че това е безкрайна вода, като взимат от средата. Така че няма се притеснявате. Сега само закопайте, за да не се замрази. Ще добавя readme файл с задачите, които трябва да изпълните докато играт Adventure Map, за повече забавление, разбира се, не са задължително, но е така. Значи ще трябва да направите Cobblestone Generator и там други глупости, спокойно ще видите. Просто отворете readme файла, той е допълнителен. Така, да сега Cobblestone Generator. И как ще го направя като спарко или не. Между другото, не ми се е налагало да правя Cobblestone Generator, не знам защо. Правил съм, но не така както си мислите, че съм правил. Значи, моите изчисления трябва нещо такова да направим. Оп. Добре. А тук добавяме вода, нали така беше? Само че не е от тази страна. Опа, пребах водата. Яко. Е това мразя на тия мапове, че си много предсакан. Стълбички. О, стълбички. Нямаме дърво. Не е надобре. Е, какво пък? Ще слизам още толкова надолу. Не, ще дум се няма падаме толкова много, просто ще е... Ай, така. И... Ето, дай ми господа.
И сега нека бързо се качим и да направим дженерейтъра. Между другото няма идея, пак казвам, че няма идея по този начин как спре дженерейтъра, аз имам друг модел за дженерейтър, мога да направя по него ако трябва. Защото този, който спар показва, нямам абсолютно никаква идея как става. Значи нека пром така просто да направим. Не, не става. Нека се върна сега с кофта. Значи... Добре, си го направя по моя си начин. Да видите моят начин как е. Значи, ето така. Малко ще удължим това място, тук ще ми трябва малко място за дженерейтъра. И като го завършим ще... свършим с този епизод. Значи, ето го, много елементарен. Сте гледали клиповете на Dead Cry, значи знаете. Това между другото е първият клип, който съм гледал на Minecraft, не се шугувам. Да, признавам се. Първият клип, който съм гледал е на Dead Cry. Аз да не мисля, че винаги съм бил научен и така нататък. Винаги съм знал как се прави всичко на Minecraft. Това е абсолютна глупост. Така. Окей, сега... Добре, така ли беше, само че... Това не си го спомням дали беше така или не. Това ще разберем. Ако се получи обсидиан, значи... Няма да се коментирам. Ако се получи обсидиан... Опа! Ако се получи обсидиан, съжалявам много. Ако стане лед, съжалявам още повече. Решението, слагате отгоре купче. А, ето го получава се. Коблстон. Само че трябва друга страна да го взимам. Решението е да сложим друга страна купче. И ето, виждате. Там. Си мисля начин да го подобра по някакъв начин. Ето, готови сме. Добрихме го. Чупиме се тук. Виждате? И готово. Това е като цяло идеята ми за Cobblestone Generator, малко по-различна. И в другия епизод ще съм събрал още малко Cobblestone, макар че няма ми трябва. Но както и да е. Това е всичко. Ще се видим в епизод номер някой си там. Това е.